Здравейте, здравейте! Днес, сега, ще започна с един цитат от учителя за това кой доведе болшевизма и това, докато последва той в момента, ще ви зачита няколко изречения от Нюрнбергския кодекс. Няколко изречения от преподобна Стойна, някое друго изречение от книгата за здравето, което ще излезе в петък, трябва да я получа. Тоест, в събота вече ние ще имаме книга, надявам се, и Митошко ще почне да я разпространява заедно с мене. И, разбира се, ето тази книга, Свещени методи, Виделината на Слънцето. Тази книга вече дойдоха днеска и са в Митошко. Няколко там десетина по 15 книги. Т.е. вече може да си поръчвате тази книга, Свещени методи. Виделината няма, има том 4, има книгата за Луната. И да продължим нататък с Нюрнбергския кодекс, защото тук има и много неща, които ние трябва да знаеме преди да станем жертва, както сме, на тези враждебни действия спрямо нас, които се извършват от въздух и небе. Ето пишеме Нюрнбергски. И ваксини. И моментално ще ни излезе една публикация с хубаво е всеки един от нас да прочете Нюрнбергския кодекс, за да знае, че ние сме пряко засегнати. Ние сме в ситуация на комунизъм, насилствен комунизъм, в който задължително ставаха някои неща и който не се подчиняваше, го вкараха в лагери или който беше неблагород така. Когато Втората световна война приключва през 1945 година, победоносните съюзнически сили поставят Международен военен трибунал 1945 година. Като част от трибунала са проведени серия съдебни процеси срещу големи военни престъпници и нацистски симпатизанти, заемащи ръководни позиции в политическите, военните и икономически. Първият процес е насрочен през 1947 година. Става въпрос като процесът на лекарите, в който 23 лекари от германската нацистска партия са били осъдени за престъпление срещу човечеството заради жестоките експерименти, които са провеждали върху недоброволни военнопленници. Много от медицинските експерименти са били проведени в Аушвиц, където еврейските затворници са били татуирани с дехуманизиращи номера на ръцете си, числа, които по-късно ще бъдат използвани за идентифициране на телата им след смъртта. Процесът на лекарите официално е озаглавен Съединени американски щати срещу Карл Брандт и се е провел в Двореца на правосъдието в Нюрнберг, Бавария, Германия. Тук няма да има процес. Разбирате ли какво става с нас сега? Така. И Нюрнбергския кодекс има за цел да защити човешките субекти от претърпяването на жестокостта и експлоатацията и съдържа 10 принципа. Първо, доброволно съгласие от съществено значение. Резултатите от всеки експеримент трябва да са в полза на обществото. Човешките експерименти трябва да се основават на предишни експерименти с животни. Къде бе? Животните сме ние. Експериментите трябва да се провеждат като да се избягват физически, психически страдания и наранявания.
Не трябва да се провеждат експерименти, ако се смята, че причиняват смърт или увреждане. Всичко това се крие. Нарочно се надуват данните, знаете, недалеко беше време, когато плащаха по 2000 някои роднини, за да могат да подпишат, че техният близък е починал от COVID, за да могат да надуват данните. Същото става и сега. Имайте предвид, че тези, които имат или нямат така наречения COVID в кръвта си, не са болни. Тук всеки един пробван, който покаже някакви тела или който не покаже някакви тела, му се приписва, а да не говориме, приписва му се болест, а да не говориме за това, че в процеса на взимане на секрети става разболяване. Виждате, показах ви експеримент с такъв инструмент, който се привличаше от магнит. Още не мога да си намеря магнит. Така. Също така, принудителната, насилствена и задължителна вакцинация нарушава член 6 на Всеобщата декларация по биоетика и човешките права на ЮНЕСКО, приета на 19 октомври 2005 година. Това е втори документ. И член 6, параграф 1. Всяка превантивна, диагностична или терапевтична медицинска намеса се извършва само с предварително, безплатно и информирано съгласие на съответното лице, основаващо се на адекватна информация. При необходимост съгласието трябва да бъде изрично и да може да бъде оттеглено от заинтересованото лице по всяко време, при каквато и да е причина, без пречки и предразсъдици. Отидете и получете бонус от 200 лева, за да се наботкате. Може ли такова? Може ли такова нещо е, хора? Може ли? Днес се обадих на шефката на една много голяма фирма, наши колеги, с голяма радост да я поздравя и викам, само не се боцка и само не се вакцинира, и тя вече се набоцкала преди 2 дена. А ако и се бях обадил 2 дена по-рано, може би щях да предотвратя това набоцкване с тези материали, които ежедневно пускам и аз, така както ги получавам, за което благодаря на всички. Моля ви се, не ми пращайте цитати от учителя. Не, че имам нещо против. Губя време, за да ги отворя. Сами аз, повярвайте ми, съм по-пълен с цитати. Не, че мога да ви замерям с цитати от тук до Варна и обратно. Оставете тези цитатаджи да ги размножавате. Много е хубаво. Да, действително, по някой път има такива хубави цитати, на които направо викам, ме треска грамотевицата от удоволствие. Но това не иска да праскаш цитати, без да размислиш върху тях. Тези цитати, които аз ви пращам, те засягат мене. И аз ги споделям. Те засягат всеки един, който ги прочете, защото имайте преди, че това учение не е оставено за дърветата и за животните. То е оставено за тези от нас, които имат отношение към тези книги, които ги четат, а не ги класират и не плямпат е така бла-бла-бла като мене. Толкова за Нюрнбергския процес и да знаете, че духовенството доведе болшевизма и да знаете, когато се правим на много духовни, без да сме, или когато вече сме духовни, ние правим същите нарушения. Той е не бил разбрал, он е не бил чул, устете ги бе. Всеки има правото на свободно мнение, всеки има правото на свободна воля и това дори Бог го уважава. Не е необходимо да влизаме в спор. Ма някой има такова мнение, ма такова виждане, ама някой си въобразява, че си знае. Ма нека си въобразява, нека си мисли каквото иска. Ние имаме право да си мислиме до момента, в който не сме вакцинирани. Не знам дали обърнахте внимание на един материал, в който се казва, че човека като естествено същество вече се поставя под съмнение неговия произход и се приема, че
човек е изкуствено същество, което всъщност е. Нали? И създаде Господ Бог човека от земна пръст. Създаде го изкуствено. И вдъхна в носа му дихание и стана човекът жива душа. Стана човекът жива душа. Не се съмнявайте. Ние сме изкуствени същества. Даже не знаеме кои сме. Някъде там, в онея небеса, се води нашата регистрация и най-верно, най-вероятно имаме много по-голям егене, отколкото този, който в момента получаваме тук. Защото видно от тази книга на учителя за числата, буквите и цветовете, ние сме цифровизирани същества. Не може да излеземе от матрицата на онези, които са ни създали, които са ни чипирали, които са ни обучили. И сега идват едни други, някакви, които не ги знаем и които искат да ни пречипират, които искат да ни подчинят, които искат вече да нямаме свободно мислене. И ако до сега съществува въпроса за правото на говор, от сега нататък вече изчезва въпроса с ваксините за правото на мислене. Защото в момента, в който позволите, в момента, в който позволим да бъдат внесени такива вещества, каквито всъщност представляват тези ваксини в кавички, това въобще не са ваксини, те не ни правят по-здрави, напротив. Те ни правят много по-болни. Тази книга има още няколко екземпляра, нема повече. И, понеже е много сложна книга, не я препоръчвам на разни лаладжи да я четат или ако я четат, трябва да вникват във всеки един ред, във всяка една дума. Не, че аз съм вникнал и поникнал, нали? Но, все пак, опитвам се. И, може би, имам някакви резултати. Така, и то, благодарение и на книгата на обетована цена на Илиан Бучков, където имам преводи на много ватански думи, на много и няма. Днес получихме 70 лева дарения, които автоматически се прибавят към тези стотици и хиляди левове, които имам приготвени за книгите. Пак да ви кажа, ето го, за олит, за безсребърна употреба, за олит всяка сутрин във вода или в чай. Ето, вижте, ето. Това нещо чисти вътре. Ето ви още една тайна, която вече е явна. Това е озонатор. Вече заминаха озонатори, не знам колко вие сте поръчали. Бях публикувал телефона на фирмата, която ги разпространява. Е, не може ли за всичко сега или ми доде ми, нали, има хора, на които аз с удоволствие ще купя и ще разпространя озонатори на цената, на която ги добивам. Добиваме. Не искам да правя бизнес с тази работа. Имам достатъчно средства. И просто срамно е, след като имам средства, достатъчно и повече, отколкото ми трябва, да правя бизнес от такива неща, като книгите на учителя, като книгите на преподобна Стойна, дори и на Илиан Бучков, които са изключително ценни книги. Нерде, нерде, книгата на здравето, която ще излезе в петък. И надявам се, в петък вечерта, аз да ви докладвам, че тази книга е вече факт, да я покажа, да я размахвам и да почнем да я пръскаме, да лети по цяла България и извън България. Днеска от черната сол замина за щатите. Там замина, колкото имах, вече нямам, дори за себе си нямам. Трябва в близките дни да направя черна сол с 60 вида или с колкото билки имам. Нали? И ви съветвам вие да правите, не да чакате някой да ви направи. Молим ви се. Молим ви се, бе, молим ви се, бе, ето, бе, молим ви се, бе, направете си сами шара на собе.
Направете си сами. Ето, още има от тази билка, черната билка, която расте в такива количества около шосето, около пътища. Черния бъс. Направете някое творчество с черен бъс. Направете по един и по друг начин, се погрежете за здравето си. И задължително спазвайте да спазваме тези неща, които ония отгоре или онези отгоре ни казват. Те ни пазят. Те ни помагат. Как? По какъв начин? Не стига, авантаджи! Не говоря за тези, които не са авантаджи. Не говоря за тези, които по един и друг... Благодаря ви на всички. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. И на 5 лева, благодаря и на 20 лева, благодаря и на 50 лева днеска, благодаря и на 400 лева, благодаря и на всички. Благодаря за това. Дайте на авантаджиите дим, напълниме. Белким прочитат нещо. Белким разберат, че само с бла-бла-бла и с аванта не се живее. Нали? Нали? Ето. 23 дена без храна и погледнете ме, слушайте ме, как говоря малко, гласа ми е малко по-кадифен, опаче съм 4 по 4. Няма да ви се фукам повече, но ще продължиме с книгата на преподобна Стойна, за да мога да ви кажа и да ви прочета неща, които надявам се тези, които не са вакцинирани, да ги поразтресат малко, за разлика от вакцинираните, които няма никакъв шанс вече да ги разтресеш. Аз нощес край чинара бая си поплаках и за мене си, пък и за българското ни племе, тогавашното и днешното. Какви люде са се въдели някогаш на тази земя, Боже, и какви люде се въдят днес? Сълзите ми де течаха, де мръзнеха и стъркаляха като грак. Още тогава говориме за хилядната година, т.е. преди хиляда, тя казва, какви люде са се въдели, а и какви люде се въдат днес. И ще продължа, защото това, което тя казва, е късо за времето, което е преди хиляда години. Т.е. сега сме толкова. А така. Слушайте, доще ден, когато човеците няма да си купуват оно и дето му викате радио, радиво, и да слушат де какво е станало по света, а ще си пъхат в ушите едни някакви топчета, като бобени зърна, и тъй ще измъкват от голямата книга всички гласове и всички думи, които някогаш са се думали. Кой кога минал от тук и какво рекал, зърното ще ти казва и ти ще знаеш. Тъй го виждам аз. Преподобна Стойна, в сравнение с която ние днес, великите същества, сме някакви недокладковци, които не могат да изкарат и 5 дена без храна. А тя 3 пъти в годината е карала по 40 дена. Тогава, преди 1000 и кусор години. А ние сега, молим ти се, постоянно ще завали с някакъв тут, не знам си какво, не знам си що, инжекции, глупости, ваксини, тинтири-минтири. Къде сме ние, бе? Кои сме ние? Потомците на България, великите българи. Ма ние сме срам, бе. Ма ние трябва да сме неудобство, бе. Ние трябва да не сможеш да спреш да пушиш. Да не можеш да спреш да пиеш. Да не можеш да спреш за 5 дена, 10 дена да си спеш, да си пълниш червото. Роби на черво, роби на цигари, роби на жените си,
А ако ви кажа, тая сутрин се заслушах в една от беседите на учителя, ако ви я прочета или ако ви се спра на някои изречения от тях, които касаят брака и женитбата, направо ще паднеме. Трябва да си сложиме е така отпред и да не се мъркаме повече, да си вземем шнорхили и да се скриеме някъде под водата или в тръстиката и да не се показваме повече. И да нямаме правото на глас. А не тук да ми разхвърлят като мръсно бельо цитати от учителя. Хора, които само същите те, които празнуват смъртта на Левски. Какво празнично има от смъртта на Левски, бе? Какво празнично има в разпятието на Исус, бе? Какво празнично има в това, че едно невинно същество е сложено на кръста? Къде живеем? Нека, няма да ви към къде живеем. Живеем между много умните, живеем между много добрите, живеем между много великите същества. Нали така, учителю? Да, каза той. Много сте велики. Добре. Да, не го е казал, няма смисъл. Тук само ги погледнете, бе, и по задниците ще ги познаете. По косите ще ги познаете. По очите ще ги познаете, по пръстите ще ги познаете, по походката ще ги познаете. Тук на мене ми се... Аз по някой път, е така, ще взема шнорхила и ще ходя с шнорхила по улиците, защото съм толкова велик, че трябва да отида да се скрия некъде. И аз самия. Обаче има такива, които направо ме бият, като мъчел директ. Да зачита още филм. Големо треперене прекарах нощта с Боянке и ама да не стигам до размразяване. Така, продължаваме. Продължаваме с още някои цитати. Това е книгата, която се разпространява безсребърно. Трябва да я четем и да я клювеме. И да разсъждаваме. И да се сравняваме, да имаме един ориентир за това какви може да бъдем, какви трябва да бъдем. Да бъдем боголюбиви, да бъдем човеколюбиви, да бъдем природолюбиви, да видим да бъдем животнолюбиви. И най-малкото червиче, чера чиста гъбите и гледам да не и викам червиче, осъдено си на смърт на сухо. Това е седно да извадиш един глист от туалетната и да го фърлиш някъде на слънце. Много, много тъжно ми става. Тъжно ми става и за нас. За тези от нас, които имат неблагоразумието или собствената воля да се имунизират. Ти плакала ли си някога, пита тя. Е, поради що да плачем? Ни се надявах, ни се чудех. Знаех кое след кое ще иде и защо иде. Дивях се на людите, като ги гледах как сами си оплитат конците. Как сами си оплитаме конците. С нашата тъпотия. С нашата тъпотия. Сами си оплитаме конците. Много сме умни. Много сме добри. Направо облечени в бело. Ма ние сме светли същества, само че ходим до туалетната. И там само светлина излиза от нас. Боже мой! Дай. Добре, учителю, аз така Бога се обръщам. Знам, че ти си преди Него. Така. Животът на човека е отгоре наснован по дни и нощи, като една песен. Но човека сам си всичко обърква. Сам си всичко обърква. Сами си всичко объркваме. Сами си всичко объркваме. Ей тъй от едната воля, защото винаги иска да има оно и що не му е дадено, а даденото му потъпква. Щото то му се чини или малко, или непотребно.
Само се върнете да видите как е живяла преподобна Стойна. В какви условия? Как е влязла на кладата сама? Мен тук е пълно с хора, които са готови. Направо сме готови да влеземе в кладата. Е така. Само заради най-близкия си, само заради ближния си. Направо тук всички сме готови не само да караме пост по 2, 3, 5, 10 дена, но и да влезем в кладата. Е така, за едното нищо. Влезем в кладата. Те, дето се правиме на учители, първи, че избегаме. Може би. Къде е белото братство, бе, сега? Да ви даде тон в живота, да ви насърчи, да може да се произнесе. Белото духовенство къде е? Къде бе? А черното духовенство къде е? Те чернодрешковците, дето доведаха болшевизма. А след него дойде и демонокрацията. Къде са бе? Ходят сигулките и ходят и търсят пари, за да пеят и да свират. Излиза да си продадат книгите ви. Пак да ви кажа, да знаете, тази книга ще струва 2 лева и 50 стинки. Може би сега вече следващия път да излезе малко повече, защото са дигнали хартията. Но 2 лева и 50, купете на 14 лева. Отидете, купете книгите на Дебелото братство по 10, по 12 лева. Купете, напълните им гушките. С ваша помощ, с наша помощ, библиотеката ви леко по леко ще се напълни с книги. Някои от които за авантаджиите ще бъдат безсребърни, безплатни. Ей, пазете ги! Трупайте ги там, накуп една върху друга, една до друга, така, ако може, белким някой път разберете, че това е живото слово, което ние ще го оживиме. В момента, в който го четеме, в момента, в който го генерираме, в момента, в който мислиме върху него, ние го оживяваме. Оставил го е не за да го цитираме. Извинявайте, учители мои, трябва всеки път, като ви срещна, да ви лъскам обувките на всичките тези, които идват и които ни учат. Те и учителя са учили. Там има вчера в тази книга, го намерих, дето той си е записвал разни. Ей, това е за консумация, тези неща. Да ги консумираме и да ги прилагаме. Да ги следваме. Да се опитваме да ги следваме. Опитност. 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 Учение. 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 Не тук да ви питам за Питагоровата теорема. Не тук да ви разправям за вариации, пермутации, комбинации и не знам си какво трябва вие, ние, да сме учили математика, бе. Ей, да сме си учили урока, бе. И да знаем, че Бог и Господ са различно нещо, но те стават едно. И ето така, което той казва, като станат едно, става безкрайност. Буквата О. Буквата О. Буквата нула. Което е единицата е най-силното число, но нулата е по-силно от него. О! Ох! Отвор! О! Оле мале! Он! Ето! Он! Ан! Против! И когато говорим за он или за ан, трябва да разберем, че ангелите и Бога са в двата полюса. И когато говорим за ангели, да знаем, че това е само един етап по пътя към Бога.
и да знаем, че нас ни пазят много ангели. Да не избегаме от земята. Да ни водят е така, да придобиваме опитности. И ни вкарват в най-различни такива перипетии, за да може да ни видят колко може да мислиме, колко воля имаме. Гледаш го някой 140-150 кила. Добре, че не е един тон. Боже мой, радвай се, че не си един тон. Не мога да ходи. И си мисли, че е жив. Тази сутрин се заслушах в беседата на учителя и казва: живота, който ви е дал майка ви, не е ваш. Живота, който ви е дал баща ви, не е ваш все още. Някой ден ще ми дойде и до това да мога да цитирам: учителю, моля ти се, позволи ми да те цитирам. Айде, нема сега, тук ме търсят от ония свят, а ние сме в ония свят, в който така. И все искал, но и де го има съседа. Ей, тъй шамар да е, ама като на комшията да е, че ако може по-голем. И Бог не пречи на людите да грешат, защото е човешката воля свещена и недосигаема. Човешката воля е свещена, вашата воля, моята воля, нашата воля. Думата воля, какво значение има, бе? Вие, дето, не знаете какво е, колко прави ъгъл има правоъгълния триъгълник. Има само един. И който не знае, че ку е квадрат, или къща, или кула, и ку означава 4, 4. Оттам придумата куку, кукундрел, куковица, скука, кумарица, скумрия. Но това са невероятни неща, които трябва да имаш няколко висши образования, за да можеш да стигнеш до такъв извод. И трябва да си прочел малко повече книги. Надявам се, с малкото така провокации, които успявам като губър провокатор, да ви провокирам, че почвате да се замислите върху буквите, които не са естествени букви, цифрите, които не са естествени цифри, и върху нас, които не сме естествени същества. Променя се концепцията за човека и се поставя под съмнение неговия естествен происход. Майни! Ма той го е казал отдавна. Ма кой да го чете? Ма кой да го разбере? Ма тук от цитати не мога да разбере, бе, човек. Ето вижте, бе, още в първите изречения го пише това десетки години. Вън от човека числата не съществуват, а в природата числата съществуват ли? Не! Или ако съществуват, те са от някой създадени. От някой обмислени. От някой ние сме научени на тези числа. Ето, те са дейността на човешкия дух. На човешкия дух, не на божествения дух. Не на духовния дух. Силно разочарован от себе си. Затова, че съм толкова неграмотен. С великото усещане, че има по-малко неграмотни, малко по-неграмотни от мене. Трябва да съм много горд. Ма какво ме... Какво ме радва или какво ме прави по-велик това, че има по-неграмотни от мене? Това си е за тях. И да ви напомна, ако някой помнят какво е казал Айнщайн, който няма да се прероди на тази земя като мен, като теб, като нея, като нас, като вас. Той казва: познавам две безкрайности в света.
Едната е Вселената, другата е човешката глупост. За първото не съм сигурен, че е безкрайност. Здравейте, умни същества, които днес разбрахте за Нюрнбергския процес и за Нюрнбергския кодекс, който никой не го спазва. И отгоре ни изсипват с тонове буклуци. И ни вакцинират и така в движение, докато спим. Да ви подсета, зеолит, без пари. Ако трябва, ще ви даваме пари да го вземете. Може и това, тук ще сложим по 50 стенки по едно левче в пликчето, да може да си вземете зеолит и всяка сутрин по 1 грам, по малко е по толкова, разбирате ли, без пари, да може да не сме вакцинирани всичките, е така, без да разбереме. Озонатор. Тези дни, може би вероятно утре, ще взема озонатори освен от 70 лева и там 79 лева, ще взема озонатори от 35 лева. Няколко, е така ще ги имам и за тези, които са наши съмишленици, наши съдействащи лица, които ни помагат да замераме скрънзите с книги. Колекционерите, цитатаджиите, дето само цитират, не се замислят върху нито една дума, бе. Днеска един цитатаджия всеки ден ми цитира и аз му казвам, ей, скопяват ни. Докато ти ми цитираш, отгоре и зад завеста е такива разни. Не, други крият. Кой се скапал? Вече няма умрели от друга смърт, има само от COVID. Цигарите са много по-смъртоносни, отколкото COVID. Кой му пука? На кой му пука за вашето дете? Пука му, защото вашето дете не е имунизирано. И, виждате, Нетаняхо вече поставят задача пред Израел, те имат ли акълбе? Да си чипират децата. Да могат да ги наблюдават, дали не се доближават малко повече. Направо, ми кажа, много духовен свят. Направо, дай да изчета още някое и да си одим, защото вече става 21-24, вече 37 минути съм с вас. Поради що да се боим и аз? Смърт като смърт. Случва се на всички и се случва по много пъти. Свиква се. А там, дето има навик, там няма ни страх, ни чудене. Идваме тук, връщаме се, пак идваме, пак се прибираме там. И той, докато някой ден горе ни кажат, аз стига толкова. Разбрахте ли бе? Пъзлювци. Дето не едете, защото ще умрете. Няма да умрете. Или ако умрете, ще от нещо друго, няма да от недояждане. Ето, вижте, 23-ти ден вече. Тако. Мога да подскачам тук, като топка, като пинг-пънг. Разбира се, ако се върнем на сериозното, трябва внимателно да се почва, в никакъв случай да не изтезавате организма, да не се състезавате с никой. Тези, които не са почнали, първо да спрат пушенето. Първо. Второ да спрат алкохола. Трето, волята преди от всичката вол. На този първи език, ето говориме, вол означава бик, на който са откъснати макарите. Но в природата волове няма. В природата има бикове. Но понеже ние не сме от природата и сега ни скопяват умствено с тези неща, с които ни пръскат. Още веднъж да повторя. Зеолит и молитви. Това е молитвеника, който го разпространяваме безсребърно за тези, които имат пари, но не ги дават и за тези, които нямат пари, но е хубаво за тях да има.
Молим ви се, не се стеснявайте. Няма значение имате пари или нямате пари. Важното е тук да се създават тези вибрации, да се храниме с тях. Не може аз да съществувам толкова дни без храна, ако не се храня с нещо. Не с кебапчета, свински пържоли, врат. Нито с сърми. Аз се храня с слънце. Храня се с тези книги. Докато не съм да не отнесе отгоре някоя тояга, ако днесех. Молим си, че просто Боже, молите се, ако ме треснеш друг път с някоя тояга, да е по-лека така и по-така с майтап да я понеса, отколкото няма да ви разправям други подробности, защото съм много велик. И да не разберете колко съм велик и колко знам много, затова няма да ви казвам всичко. Кой не страда от нас от тая болест? Вижте, погледнете едно детенце, което винаги иска да е първо, което винаги иска да е най-доброто, което още от сега проявява желанието да бъде лидер навсякъде, където отидат да се занимават с него. Да има всякакви играчки, като нас е такива. Същите сме. Само, че малко по... Ей, от той ме страх. Аз не съм свикнал да седя боянке. Той седеното омаломощава човека повече от най-тежката работа. Та си викам, че може и аз да поседя. И още едно изречение, което иде за пореден път да покаже колко сме велики ние сега в сравнение с онея люде, старите българи. Вижте, чета. Срам ме е да го кажа, чедо, ама колкото по-бърже живее света, толкова по-недоправени се раждат човеците. Недоправени, недопроизведени. Брак! Това сме ние. Без изключение. Няма такива. Или ако има, те не знаят. Не са като мене да се афишират тук на 23-я ден. Не са като той, дето застава и почва да обяснява там. Или като ония, дето... Или като ония, да не цитирам имена, плешивия. Не само като го видиш колко е плешив, трябва веднага да знаеш, че това му е диагноза. Плешив проявил думата леш. Толкова неща може да научим за себе си от това, което четем тук и там. И по някой път трябва да ни стане неудобно да заставаме пред хората и да повтаряме думите на учителя. Все едно аз сега да кажа: аз съм пътя, аз съм истината, аз съм живота. Казах ли го? Не. Молим ти се. Това е пародия. Това е подигравка. Това е... Ме, какво ни приказваш ти, бе? Ей! Ме, какво си застава пред хората тук да ги занимаваш такива проблеми, бе? Остани, всеки има свободна воля. Всеки тук иска да се покаже. Всеки иска да го обичат. Всеки иска да е център на вниманието. Когато се появи някъде и да му кажат: ей, ти си велик! Всеки. Даже и кучетата. Виж, зайците не са от тоя. Не, там не, бегат много бързо. Защото има едни зайци, ето... Драги мили мои съселени, мои са ученици наши, нека да ви покажа още веднъж книгите на Калин Кирилов, които може да ги придобивате срещу 6 лева, които отиват при Калин, за да може той да револвира книгите.
Ето ви тук още една книга, върху която не съм се занимавал. Ето, погледнете. Това са писма от учителя, също превърнати в бизнес. Значи, тук тази книга, вероятно, ако я пуснем в печат, ще излезе едно левче. Вижте, има неща, които може да ги правим, има неща, които не трябва да ги правим, защото са опасни. Нали? И ето ви още една книга по същия начин. Какво лекарите не ни казват за ваксините, което е много изобличаваща книга, която има онлайн, също както и преподобна стойна има онлайн, както предполагам, че и книгата за здравето има онлайн, както и други книги има онлайн. Колкото искате, може да пасеме, може да се храниме, може да мислиме върху тези книги. Разрешено е. Какво не ви казах? Забравих? Казах ли ви за Заулита? Или забравих? Казах ли ви за озонатора? Или забравих? Казах ли ви за молитвеника, който живее под покрива на Всевишнаго, ще пребивае под сянката на Всемогъщаго. Значи две неща има. Един е Всевишния, който е покрива, а другия, който хвърли сянка. Той покрива хвърля сянка, ама, нали, така. Ще казвам за Господа, ще казвам. Той е прибежище. От кого бегаш, бе? Прибежище мое. Крепост моя. Защо влизаш от крепостите, бе? Ти ако си много силен, няма да влизаш от крепостите, бе. Ти веднага ще отидеш, ще сразиш противника, бе. За какво си ти крепости, бе? Бог ли те научи да строиш крепости, бе? Не, ние имаме нужда от крепости, защото сме мухлювци. Да, откривателство. Надявам се вече не вуна, както допреди няколко дена. Утре мога да ви кажа, или следващата седмица, дали вуня или не вуня. Думата вол и воля в ония свят е вече вол, свобода, волен, волонаемен, волосъй, волсви, свише волен, свише от тук, волен. Ето още едно велико същество, заедно приятел, брат, с хубав глас. 48 минути, 21 часа и 35 минути. С това нещо смятам да приключа. Освен, ако не ми дойде нещо друго на главата, ето сега ще ми дойде, само отварям тук една книга и чета. Достатъчно е да вземеш подбел и ти ще се подмладиш. Това подбела още не съм го виждал. Това, защото съм много велик и много начетен. Вие не се съмняйте в това. Аз даже не знам колко съм велик. Ето, вижте. Даже не знам, че подбела. Значи, видях го подбела, обаче и най-вероятно го срещах, обаче още не съм го брал. Защото съм много велик. Като много от нас, които тук сме велики. Така. Но трябва да знаеш през кой ден на годината да го вземеш. Дали когато цъфти и изобщо по кое време на годината. Според мен най-добре е да го вземете, когато в него се балансират положителните сили. Значи, когато в него се балансират положителните сили. С кого да се балансират? Значи, за да говорим баланс, трябва да има две сили. Значи, положителните сили да се балансират. Ето, човек трябва да попадне в този момент, когато подбелът е в състояние на самоудоволствие,
и готов да дава, да помага, така и с всички останали растения. Тогава човек трябва да излезе рано в зори и при изгрев на слънцето, когато няма нито един облак на небето. О, ма аз съм точно това го знаех, бе. Ма аз по същия начин точно по това време бера билки, бе. И специално гледам в небето дали има облаци. Ей, четете внимателно. Думата облак произносичката оба, което означава две. Там пред думата обувки, обичам, обаждам се, обядвам. Област. И като почнем да разсъждаваме върху тези облак, блак, блак, черен, о, блак, черен, тъмен, блек, облекло. Кои носят облекло, бе? Светлия, да си скрие светлината. Или тъмния, да си скрие тъмнината. Кои са, бе? Що се обличате в бел, бе? Без да разберете. Защо? Обличаме се в бело. Когато не попаднали под чуждо мислене. Много хубаво да се обличаме в бело. Що не се обличате всеки ден в бело, бе? С това нещо ще свърша. Забравих нещо да ви кажа за зоолита, да ви кажа за озонатора. Виждате права всичко, което е възможно по мои да се ограмотиме заедно. Да може да повдигнем себе си и да повдигнем целия български народ. Цялата земя е така да повдигнем бърбър с космоса, защото сме много велики, неграмотни. Пак ви казвам, въобще не се считам за грамотен. Заставаме до учителя и се снишаваме. Моята задача е да популяризирам учението, което е учение. То не е религия, то не е църква и дремя, юн, юнге, юница, юни. Си с това нещо приключвам, долу ще публикувам телекона на Митошко. Не превеждайте пари дарения на Митошко. Митошко трябва да си получава 5 лева за пратка, трябва да си получава евентуално парите за тези книги, които са на Калин Кирилов по 3 от 6 лева. И ако имате желание и възможности да помогнете и да съдействате за повдигането на целия народ и на цялата земя и на цялата вселена, да я повдигнем така духовно, като повдигнем себе си първо. Как? Да се хванеме за косата и да се дигнеме горе? Не става. Къде да се повдигнем? Вътре. Как? Като се ограмотиме, когато мислиме за онзи, който ни е създал, за онзи, който ни е сътворил, те са двама различни. Когато им благодариме, благодариме за всичко, включително и за това, че може да останем известно време без храна, в тяхна чест, с удоволствието да бъдем по-чисти, отколкото сме. Обичам ви до следващия път. Извинете, ако съм казал нещо глупово, но аз съм си глупак по рождение, по происход, по националност. Така че не ме съдете, който е безгрешен първи да фърли камък по мене.